За красива София намираме се в момента в къде е Люлин? На Люлин 7, улица 397. Защо ни се обади ти? Ами... Рени е наша симпатизантка и много буден гражданин. Обадих се, защото това, което ни заобикаля тук, аз живея в блок 756 по-надолу, значи това нещо, което ни заобикаля е отвратително. Просто има ли някой, който да се заинтересува това сметище тук да го почисти? Общината, Георги Тодоров, ако се не бъркам с името, има молба от 5.11 миналата година. 3 пъти се обаждам да питам какво се случва. HR-ката нормално така ми каза: затворете, аз ще ви върна обаждането, и вече изобщо не се обажда. Не знам, трябва да отида сигурно на крак, за да проверя какво се случва, но като гледам реакцията, вероятно нищо няма. Да, ти каза, че няколко пъти си подавала сигнали и никой не ти обръща внимание. Показа ни долу една градинка. На екология, на инспекция. Търсих даже там едно момче, съвсем случайно си остави неговия личен телефон да ми съдейства за изсвърляне там на строителни отпадъци на последния блок до релсата, който е построен. Така и просто човека каза: не мога да се боря, аз и толкова много се мъча да направя нещо, не мога да се боря. Просто нещата са много дълбоки и сериозни. Добре, сега ще отидем на другото място, което ни заведе Рени. Тя каза, че там, когато се разлистат дръвчетата и храстите, се събират наркомани, разпределя се дрога в Люлин, така че ще отидем и там. Ние минахме през него, голям боклучарник, сега ще ви го покажем. Ренка, това ти казвам, трябва да се стигне. Трябва да почнем първо да се наложат глоби за всички. За всички. Не хората... Отгоре гледат, че нищо не правят и са нехайни тия хора и крадат. И ти отдолу се викат: абе, бе, кой ще ме хване, нали? Да. За какво ще ме хване? 2009 е нашия блок застроен. Имате само този персонаж. Тук абсолютно нищо нямаше, освен това е... Ще ни кажеш, тук ни разказа, че имало детска площадка. Сега какво има? Боклучарник и отдолу има боклуци, които са се залесили сами. Боклучарник, гумите бяха направени на пясъчници за децата, просто от които са боядисани. Другите от някой ги довлече от някъде и бяха тук разположени. Имаше си просто една детска площадка, която е направена само тази площадка заради този блок, който изникна строителството. Ето го пише там: строителство на сграда и инфраструктура. Не знам как беше името на... Да. На после ще го погледнете. Да. И те разрушиха площадката. Да, оставиха ето това дередже тук, това дередже тук, да. Това е автобус, как се казва това, бусче, което въобще изобщо... То е гробница, то не върви това, не, то е оставено някой да го изнесе, кой не знам. А това лично са го правили тези младите майки с деца от нашия блок 756. Тази детска площадка, техно дело. Всичко се разруши, всичко се разхвърля. Блокове никнат. Аз също съм от Люлин. Говорихме си, че последно време изникнаха много такива кооперации. Кои са законни, кои са незаконни, ние не знаеме, но стана пренаселено и детските площадки вече стават излишни. Виждате, блоковете са тук един до друг, децата няма къде да играят. От цялата тук Люлин 7, тук идваха децата. Сега, не знам, може би там, като отидем ще го снимаме, 5 метра на 6 метра, 3 деца не могат да се разминат. Искам да ни заведеш сега на тази улица, през която вие трябва да пресечете. Единствената улица, която ни каза, че е тук за квартала, имате излаз, там надолу да я покажем. Това е прословутата пътечка, която е единствения излаз тук на гражданите, живущите, да пресечат линията. Отиваме да видим сега какво е положението. Направена пак от живущите в 7-5-6 блок. Да, хората са си го направили това нещо. Тук покрай пътечката. Рени, чакай само секунда. Това е горичката, която ни каза, че като се разлистат дърветата и тук се раздават дрогите и наркотици и разни такива неща. Тук и бездомни има.
И въобще изобщо е някакъв свърталище на мизерия и ужас. Да, ето то се виждат отдолу бокуците, да. И просто те са се залесили и сами природата покрива нашата гадост, която правим. Отдолу цялото е сметище, което най-вероятно е частен имот и общината ще си измие ръцете и ще каже, това не зависи от нас. Точно така, измила си ръцете. Няколко пъти съм се обаждала, каза, това е частен имот и не могат да направят нищо. В този частен имот обаче, ето това действие се извършва. Още повече не мога да разбера какъв е проблема, поне да може да се поизчисти, като е частен имот. Няма ли глоба за този частник, който тук държи това пространство? Трябва да има някаква глоба, той трябва да си го поддържа и да си го заграти, според мен. Ето сега това е прословутата уличка края, която пак казваме, хората са си направили, общината не се е погрижила за тях, защото тук от никъде няма как да се пресече линията. Отидеш до спирки някакви. Отидеш до някакви спирки и ето. Аз съм горе-долу все още млад човек. Обаче една възрастна баба, снимай само тук да се види колко е високо. Един път падна тук, нали? Да, нормално. Един-два пъти падна тук, загуби си очилата, после слава Богу и ги намериха. Да. Няма нещо, което примерно по някакъв начин да се направи нормално за хората. Това е положението. Пътека излиза там на тротуара от среща на булеварда. Да. И ето хората пак, те са си направили някакъв вид пътечка, за да не се стъпва по тревата, обаче е там навътре. Ела след мене. Не, той може, ти не дей. Снимаш ли? Ето и това е тук, горичката прословутата. Ето, то се вижда отдолу, бокуците, ето тук се събират, пият, хвърлят си шишенца. Това са явно бездомници или са, не знам какви са. Ето там разни чували. Ето отдолу. То се вижда. Дрехи хвърлени, то се е затрупало. Там някакви футьоли има, дивани. Ето тук има и строителни отпадъци нахвърляни. И просто кочина. Е туалетна. Лятото как звъни тук, защото те връщат на туалетна, като за лифти, серветите. Ето това е голямата... Да, чай да го снимаме това. Детска площадка, която... Ето това е голямата детска площадка, която вече тук е за Люлин 7. Ако мислите, че това е достатъчно... За целия Люлин 7? Ами не знам тук да има някой... Това всичкото до... горе до... Безобразно, това е някакво кътченце. Просто е тук до линията, дето даже и не е до линията, където просто не знам просто как си представя това нещо да бъде такава близост. Ето това успяха да извоюват тук живеещите. Голяма придобивка. Голяма придобивка. Това също можеха да го увеличат, но явно трябваше някой да усвои някои средства от тая голямата площадка. Нали? Най-вероятно тия деца трябва да играят някъде, ама това е безумно да е само това нещо. Ами тук сега се заговорихме с две млади майки, които са от квартала, разказаха ни доста сериозни проблеми, които са наболели. Може ли да споделите това, което ми казахте току-що? Ами в Люлин център няма детска градина и ще кандидатстваме в съседен на микрорайон. Да, няма. Децата ще си ги водите на друго място. Тук няма. Няма в този. Да, защото няма място, защото е пълно с блокове. Ето, вашата приятелка, вие ще ми кажете ли това, което казахте преди малко за единственото зелено място, което е останало? И там вече какво се случва? Ами отново строеж на жилищна сграда. Да. Ето това е. Хората се оплакват. Ние видяхме, тук наистина е супер пренаселено. Строят се постоянно сгради, но детска градина, за съжаление, няма и майките ще се наложат да си водят децата в друг квартал. Много ви благодаря и приятен ден. Искам да кажа още нещо. Това говорят наистина Люлин 7, но център. Значи този център много хубаво изглежда. То е безобразно. Да, това е Люлин център. Абсолютно. Тук в момента сме на фона на някакво произведение на изкуството, което там дори е опасно, ако мине дете, защото гледам, че е пълно с вода. Това е някакъв канал изоставен, разрушен. И на фона на Бокучарника, детската площадка. И ако не вземем мерки, какво се случва, Рени, от тук нататък? Ами като не вземем мерки въобще за положението, в което се намираме, дечицата оттам, като пораснат, ще са ето в това обкръжение, което насреща ни заобикаля този хръсталак, този канал
и да не дава при- Господ какво ужас. да се случва, нали? Страшна работа. Нещо лошо. За съжаление, това е действителността навсякъде.